Ставайте, хора! Аз съм Деко. И сега малко ще поиграм къта в стаи за около минута, минута и половина, две. Вече са около 15 секунди. Сега съм кънтър терористите. Дайте кънтър, как ще ме убие... Как усещам, че ще ме убие някой... А тук, ако знаете какви хешото е пра... Как остава 3 минути. Терористите ще заложат бомба след едно. Две, три, четири. Не! Самоубих се. Как не мога да се оцелят? Едва не се оцелят. Терорист Уин. Съдвам се... Такова като пълен ретард. Наближаваме двете видоти. Трябва ли някакъв начин да слеза? Да сляза. Без да падна долу. Има. Просто ще гледам да скоча на това. Айде, чао.